Я. Бра. Бум-бум-бум-бомба клуб! Ние ще рапираме. Там, някъде в Пловдив. Окей. Бизнес Black and Decker, ще ви трябва съдебен лекар, защото мезетата трябва да се вземат от нека, да оставям раперите тъпи, да си мекат успехите, да си мерят успехите, да си правят комплименти, да се натърят за вашите проблеми. Не се така как на вас за моите търси тази плик. Аз не женати покойте, не го правя за хората с блуждаещи погледи, а за тия дето просто се нуждаят от повече. Звучи заре по призвание, хип-хоп МЦ, демек, рапер или просто едно момче с огромен член на мен. Дайте фон от тея болните, ако не те устройват цукъртели, ричат по светещи розов след брато е бем. Битови, нагона ми е повече. После ме питайте кой къде на какво е шеф, че в този момент не може да съм по-заед с позите 50 нюанса пенетрации и съм безконтролни. Идваме в Пловдивче, СЦ, диджей скила на грамофоните и ако можеше да направим повече от това, на това тъпо промо видео щеше да е супер готене. Но не мога, толкова са. И така, идвайте в библиотеката на 20 и да се разцепваме, майни. Здраве!